Днес искам да кажа нещо и то е, че днес посвещавам това слово, което проповядвам. Посвещавам го най-вече на моите деца, посвещавам го на моята дъщеря и на моя син, посвещавам го и на всички други млади хора и не само. Посвещавам го с вярата да бъдат шампионите на Бога в Неговото царство. Амин. Просто това в сърцето ми дълбоко, така че специално тази сутрин посвещавам това слово на моите деца и се моля да го видя изпълнено в техния живот. Отворете заедно с мен отново, за кой ли път вече, на Бития 39 глава. Това е една от най-силните и най-любимите ми истории. Искам отново да мина набързо през нея, понеже днес искам да говоря за смелостта да бъдеш различен. Смелостта да бъдеш различен. И в Бития 39 глава се говори за Йосиф, разбира се, един уникален пример, чудесен пример за един млад мъж, който имаше вяра в Бог и страх от Бога и който беше толкова посветен на Бога, толкова честен с Бог, с себе си. И Бог беше с него, понеже Бог е верен Бог. И се казва, Йосиф заведоха в Египет и египтянин Петефри и фараонов предворен началник на телохранителите го купи от ръката на исмаиляните, които го доведоха там. И Господ беше с Йосиф и той благоуспяваше и се намираше в дома на господаря си египтянина. След като господаря му видя, че Господ беше с него и че Господ прави да успява в ръката му всичко, което вършеше, Йосиф придоби благоволението пред очите му и му служеше. И той го постави настоятел на дома си, като предаде в ръката му всичко, което имаше. И откакто го постави настоятел на дома си на всичко, което имаше, Господ благослови дома на египтянина заради Йосиф. Господнето благословение беше върху всичко, каквото имаше в дома и по нивите. А Петефри остави всичко, каквото имаше в Йосифовата ръка и освен хляба, който ядеше, не знаеше нищо за това, което притежаваше. А Йосиф беше строен и красив. И след време жената на господаря му хвърли очи на Йосиф и му каза, легни с мене. Но той отказа и каза на жената на господаря си, виж, господаря ми не знае нищо за това, което е с мене в дома и предаде в моята ръка всичко, каквото има. В този дом няма никой по-голям от мене, нито е задържал от мене друго нещо, освен тебе, защото си му жена. И така, как да извърша аз това голямо зло и да съгреша пред Бога? Ето е спирачката пред Йосиф. Как да извърша аз това голямо зло? Прелюбодейство, той го нарича зло. И да съгреша пред Бога. И при все, че тя говориш на Йосиф всеки ден, той не я послуша да лежи с нея, нито да бъде с нея. А един ден, когато Йосиф влезе в къща, за да върши работата си, и никой от домашните мъже не беше там в къщи, тя го хвана за наметалото и му каза, легни с мене. Но той остави наметалото си в ръката и избяга и излезе вън. А като видя, че остави наметалото си в ръката и избяга вън, тя извика домашните си мъже и им говори. Вижте, доведе ни един евреин, за да се поругае с нас. Той влезе при мене, за да ме изнасили, но аз извиках с висок глас. Някои хора нямат проблем с това да лъжат. Нямат проблем с това. А той като чу, че извиках с висок глас, остави на металото си при мене, избяга и излезе вън. И тя задържа на металото му при себе си, докато си дойде господаря му в дома си. И според тези думи му каза, еврейският слуга, когато ти си ни довел, влезе при мене, за да се поругае с мене. Но като извиках с висок глас, той остави на металото си при мене и избяга вън. Като чу господаря му думите му, които му каза жена му, така ми направи слугата ти, гневът му пламна. И господаря му взе Йосиф и го хвърли в тъмницата, в мястото, където бяха задържани царските затворници и той остана там в крепостната тъмница. Но Господ беше с Йосиф и показваше благост към него и предразположи тъмничния началник към него. Така че тъмничният началник предаде под ръководството на Йосиф всички затворници, които бяха в крепостната тъмница и за всичко, което вършеше там, отговаряше той. Тъмничният началник не наглеждаше нищо от това, което беше в ръката на Йосиф, защото Господ беше с него и той му даваше успех във всичко, каквото вършеше. Можем да кажем едно силно амин, слава на Бога. Уникална история. Колко от вас сте впечатлени от тази история? Това е уникална история. Йосиф е уникален пример за млад човек, за млад мъж, по-натам вече в зряла възраст, на пример на човек, който обичаше Господа, който беше смел, който беше радикален. И аз тази сутрин искам да говоря за смелостта да бъдеш различен. Смелостта да бъдеш различен. И нека отговоря на въпроса какво означава да бъдеш различен. Ако всички с черна коса, ти да се боиш с сине ли?
Или ако всички носят какъв си тип дрехи, ти да облечеш други ли? Не говоря за този вид разлика. Какво означава да бъдеш различен? И аз вярвам, че смелостта да бъдеш различен означава просто да не бъдеш като другите. В какъв смисъл? Да бъдеш различен означава да се осмелиш да бъдеш себе си. Амин. Това означава да бъдеш различен. Да се осмелиш да бъдеш себе си. Това, което си ти, това, което, начинът, по който Бог те е създал, призива, който стои върху твоя живот, да бъдеш себе си. Какво означава да бъдеш себе си? Да бъдеш себе си означава да бъдеш човека, който Бог ти е направил да бъдеш. Това е. Да не се състезаваш с някой друг, да не се сравняваш с някой друг, да не се притесняваш от някой друг, да не искаш да бъдеш някой друг. Да бъдеш себе си означава да бъдеш свободен от човешкото мнение, било то на одобрение или още повече на отхвърляне. И това е много трудно, понеже ние сме създадени с нуждата да бъдем одобрявани. Затова е толкова важно нашия живот да стартира първо и преди всичко от одобрението на Отец. Аз съм казал това десетки, стотици, може би пъти вече. Много е важно нашия живот да стартира от одобрението на Отец. Влиянието на хората в нашия живот е важно. Така е, то е важно. Затова е също толкова важно с какви хора общуваш. Съгласни ли сте? Но, въпреки всичко, оценката на одобрение идва първо от Бог, който ни е създал. Бог, който ни познава по-добре от всеки друг. Един ден за живота, който сме живяли, ще сме отчетни пред Бога, а не пред шефа си. Не пред пастора си. Не пред духовни съвети. Не пред някой друг. Ще бъдем отговорни за живота си пред Бог. Пред шефа си сме отговорни за нещата във фирмата, пред приятието, а пред Бога сме отговорни за всичко, целия си живот. Целият ни живот. Амин. И нека засегна един друг въпрос, понеже днес словото ми е изключително и много към младите хора, борещи се, търсещи, искащи, мечтаещи, вярвам, млади хора, които са пълни с енергия за живот и така трябва да бъде. И моят въпрос е, въпреки че много от младите хора днес отсъстват, те ще чуят това послание. И аз вярвам, че Духа на Бога ще постави нещо в тях, ще докосне нещо в тях, ще помаже нещо в тях, ще отключи нещо в тях. И въпросът, който искам да засегна е: църквата платформа ли е твоите мечти, планове, дарби, таланти и призиви на хора да бъдат отключени или не? И знаете ли, когато един човек е реформатор в духа си, той е достатъчно смирен и зрял да може да помага на младото поколение, да може да има правилното отношение към младото поколение. Гледам нашите зрели сестри от църквата, дали ще бъде Милито и Славчето или Качето или Мария, Нейчо, как те обичат младите хора, как са загрижени искрено за младите хора, как се радват, когато виждат младите хора да успяват. Нали, не са от това поколение старо, кисело и ядосано, което казва: те младите нищо не знаят, те не разбират, те не могат нищо. Но това правилно отношение на духовна зрялост, на духа на баща, духа на майка, който насърчава и който казва на младите хора: давайте, дързайте. Вие можете, ще успеете. И въпросът, който засягаме е: църквата платформа ли е за това мечтите, плановете, дарбите, талантите, призивите на младите хора да бъдат отключени или не? Църквата привлекателно място ли е за младите хора? Църквата успява ли да послужи адекватно на нуждите и да отговори на въпросите? Това са много важни въпроси. Какво е посланието, което църквата изпраща към младите хора днес? Да бъдеш различен, правилно или грешно е? Понеже ние живеем в свят и във време, в което различните се третират като неприятни, врагове в някои случаи, странни. Нали? Сега какво? Да бъдеш различен, правилно или грешно е? Колко е трудно, може би, не може да си представим ли колко е трудно днес на младите хора да излязат извън натиска на системата, на света, на заобикаляща среда, на хората около тях и да кажат: хей, аз имам вяра,
аз имам убеждение, аз имам този начин на мислене. Това е и да го декларират ясно. Нали? И защо днес искаме да се опитаме да отговорим или поне да предизвикам църквата, всеки един от нас с тези въпроси? Понеже днес има млади хора, аз вярвам, чуйте го, има млади хора, които освен да живеят благочестиво, искат и да бъдат успешни в своето поколение. Какво има да каже църквата за амбициите на младите хора? Това е въпросът. Какво има църквата да каже за амбициите на младите хора? И проблема е, че в много хора в църквата са слушали да се проповядва смирение, а на дело са видяли живот малоценност. Нали? Чуват слово за смирение, но всъщност виждат живот малоценност. И каквото са видяли, на това са се научили да живеят малоценност. Има едно цяло поколение, младо поколение, което ходи в заблуда относно представата с живота. В църквите отглежда младо поколение, което няма реална представа за живот. Което не е готово да влезе в живота с даровете, талантите, амбициите, които има. Ние не знаем как да култивираме, как да насърчим, какво да правим с амбициите на младите хора, които напират вътре в тях. Църква, която проповядва религия, чуйте ме, учи хората си да бъдат роби на посредствеността, неуспеха и бедността. Това е църква, която проповядва религия. Учи хората си да бъдат роби на посредственост, неуспех и бедност. Религията учи, че е грях да преследваме велики цели. По-скромно, по-спокойно. Виж, ние сме просто малките, там, въгъла, смачканите, отритнатите, отхвърлените. И днес много хора по целия свят, много млади хора днес по целия свят са вързани от тази лъжа. В стремежа се да бъдат духовни, да искат да бъдат духовни. Според разбирането на религията, те са погребали дарбите, талантите и добрите си качества. Понеже религията често свързва смирението с унижение. Нали? А смирението няма нищо общо с унижение. Смирение не означава да бъдеш унижен, комплексиран, нали, смачкан. Смирение означава да имаш реалната и трезва преценка за това кой си, кои са силните страни, кои са слабите страни. За какво си призван и за какво не си призван. Какво можеш да свършиш и какво не можеш. Кое е дадено на теб и кое не е дадено на теб. Реална, трезва оценка. И да ходиш в реалността на откровението и разбирането за това кой си, за какво си призван и какво трябва да извършиш. Амин. В смирение. Истинско смирение означава да не мислиш за себе си повече, отколкото трябва. И да не мислиш за себе си по-малко, отколкото си. Да знаеш кой си, къде си, в живота си, в ходенето си с Бог. Амин. Но религията свързва често смирението с унижение. Религията насажда чувство за малоценност. И аз искам да кажа нещо. Не можеш да успееш живота, ако се съсредоточаваш върху недостатъците си. Успехът идва, когато вършиш нещата, които се отдават. Нещата, които обичаш, нещата, които се отдават, понеже нещата, които се отдават и нещата, които обичаш, Бог ги е положил в тебе още преди да се родиш. Просто трябва да ги откриеш. И да ги насърчиш. И да ги преследваш. И да ходиш в нещата, които Бог е положил в тебе. И много млади хора днес нямат отговор какво да правят с амбициите си. И те са учени отново и отново в църквата, от хората около тях. Те са учени отново, че не трябва да бъдат амбициозни. Аз искам да кажа днес, не убивайте амбициите си, млади хора, осветете ги. Няма нищо лошо в това да бъдете амбициозни, просто ги осветете. Осветете амбициите, осветете желанията, осветете амбициите си, понеже тогава вие ще бъдете полезни за Бог, Неговото дело и Неговото царство. Как се освещават амбиции? Просто ги насочите в правилна посока. Просто ги насочите в правилна посока. Очистете мотивите си, употребете амбициите си, за да извършите велики неща за Бога. Единственият начин да бъдем успешни е да знаем какви са нашите таланти, дарби и способности и да ги посветим на Бога, за да може Бог да ги развие до пълният им потенциал. Амин.
Бог ни е създал да бъдем успешни. Бог ни е създал да бъдем герои, шампиони. Той е вложил това желание на амбиции в нас. Амин. И Той го насърчава. И аз днес го насърчавам в младите хора, във всеки един от нас. Но ако чрез религия твоя живот е основан на заблуда, ти никога не би могъл да изпълниш Божията цел за своя живот. Никога. Религията ще ограничи Бог, откровението за Бог, ще ограничи потенциала, ще ограничи призива ти. Понеже това е ролята на духа на религия, да спъва божествените заложби във всеки един от нас. Има едно качество, за което и говоря днес, което всеки, който иска да бъде различен, трябва да притежава. Едно качество, основно, което всеки един трябва да притежава, ако иска да бъде различен. Знаете ли какво е то? Смелост. Смелост. Трябва да бъдеш смел. Трябва да притежаваш смелост. Миналата неделя моята дъщеря си говорим след църква и тя е като: тати, това много ме харесва. Аз винаги питам децата си, особено, разбрали Словото, ясно ли го комуникирам и така нататък. В това, понеже искам да знам какво се случва. Нали? Как го разбират. Ако младите хора го разбират, значи окей, значи другите го разбират. И тя каза: много ме харесва определението, което даде за смелост. Нека отново го повторя. Смелост не означава да не се страхуваш от нищо. Смелост означава да можеш да се изправиш срещу страховете си. Амин. Това означава смелост. Нали? Всеки от нас има своите страхове и се бори с различни видове страхове. Готов ли си да се изправиш срещу тях е въпроса. И това е качество, което всеки трябва да има, за да бъде различен. Да бъде различен, казваме самото начало, означава да бъдем себе си. Да бъдем това, за което Бог ни е призвал да бъдем. И както в света има улични тарикати или светски тарикати, така и в църквата има църковни тарикати. Нека си го кажем. Църковни тарикати. Нали? Просто скоро апостол Георги ме пита за един човек и аз какво ти кажа? Ако трябва да бъде реално, тарикат е момчето. И просто му казах: виж, просто някои хора трябва да оставят просто тарикатлъка си. Християнския си тарикатлък, църковния си тарикатлък. Нали? Църковни тарикати. И църковните тарикати са много обиграни. Те са обиграни в поведението си, те са артисти, които умело се носят по течението на религията. Те упражняват религията си под формата на игра. Просто и забравят, че Бог гледа на сърцето, а не на външността. И че един ден тънките тарикатлъци ще излязат наяве. Ще бъдат разобличени. И няма смисъл да влизаш в тази игра. Себеправедните църковни тарикати са се закоравели сърца също толкова, колкото измамените в пътя си, колкото и уличните тарикати. Няма много разлика. Ще ви кажа каква е разликата след малко. Но църковните тарикати, те се нуждаят маските им да паднат и фалша да напусне живота им. Църковните тарикати нямат смелостта да бъдат различни. Нямат смелостта да бъдат различни. И аз искам да се обърна към всеки един от вас, който иска да бъде различен. Ако си част от групата на църковни тарикати или имаш такива приятели, но ако искаш да станеш мъжа и жената на Бога, махни се от тях. Отдалечи ги от живота си. Не стой с тях, понеже те ще спрат призива на Бога, ще спрат волята на Бога за твоя живот. Тези църковни тарикати се нуждаят маските им да паднат и фалша да напусне живота им. Църковните тарикати нямат смелостта да бъдат различни. Те ще се крият, те ще се подмазват, те ще фамилиарничат, те пред тебе ще се правят на мили, за твой гръб ще говорят. Нали? Без значение, не говоря само за млади хора или каквато и да е възраст. Просто това е църковни тарикати. И това е вид фалш, понеже не можеш с Бог да си играеш. Бог е реален, Той е истински. Или си истински, или не. Нали? И ако сме истински с Бог, ние ще бъдем истински със себе си, истински с хората. Не е ли така? Защо ти е цялата тази игра? Защо ти е целият този фалш? Защо е целият този тарикатлък, без значение дали светски, уличен или църковен? Понеже тълпата носи модела на това поведение. Без значение в света или в църквата. И е трудно да бъдеш различен. И се изиска смелост да бъдеш различен.
Защо моя апел днес е, ако искаш да бъдеш мъжа и жената на Бог, се махнеш от тази група от хора. И да нямаш нищо общо с тях, понеже тяхната измама застрашава личното ти посвещение към Бог. Разликата между църковните тарикати и улични тарикати е само една и след малко ще ви кажа, но нека ви кажа приликите първо. Приликите между църковните тарикати и между светските тарикати. Общите прилики между тези две групи хора са, че и едните и други са курвосърдечни, противопоставят се на родителите си, непокорни на родителите, използвачи, правят неща, дали ще бъдат в църквата или в света, неща, за да впечатляват останалите, дръзки и арогантни в поведението си. Църковните тарикати са мъже и жени, които са израснали в църква. Може да са израснали дори в църква. Още повече. Израснали в църква. Използват църковен език, познават църковната култура и структура, но нямат живо и реално общение с Исус Христос. Те са страхливи, а не смели и радикални. Нямам проблем. Ще отговорим на част от тези въпроси с Словото сега, може и след това. Аз отговорих всъщност на един от въпросите. Ако ти искаш да бъдеш различен, ако искаш да бъдеш смел, ако искаш да изпълниш волята на Бог за твоя живот, понякога просто трябва да отстраниш някои хора от живота си. Колкото и да държиш на тях, колкото и това да те направи в един момент от твоя живот, те направи, как да кажа, различен. Нали? В смисъл да трябва да се отделиш, да трябва да се пребориш, понеже това е въпрос на личното посвещение и ходене с Бог. На други хора ще трябва да се опиташ да им помогнеш и ще трябва да оставиш решението на тях. Понеже никой не може да вземе решение вместо друг. Понеже живота, битката за ходене с Бога, за лично посвещение ходене с Бог е битката на нашия живот, битката на младите хора. И ето, единствената разлика, нека ви кажа сега за разликата, единствената разлика между тези две групи от хора е, че едните са религиозни, другите са светски. Няма друга разлика. Това е. Но по отношение на поведение, по отношение на сърце, по отношение на модел на поведение и мислене, те се приличат много. Само дето едните са религиозни, ходят на църква, част от църква, църковни тарикати, другите са просто светски или улични, или в това. И много млади хора днес трябва да прибавят към вярата си смелост. Понеже е нужна смелост, за да се противопоставиш на натиска на околните. Смелост да не се движи с тълпата. Смелостта, която притежаваше Йосиф, смелостта, която притежаваше Данаил, Давид, Седрах, Месах и Авденаго. Нужна е смелост да се изправиш пред реалността. И чуйте ме, тук, ето, въпросът, как може да се промени, какво може да направим за себе си, за други хора. Нека дам няколко, вярвам, насочващи отговора. Нужна е смелост да се изправиш пред реалността. Това е първото нещо, защото всеки един от нас в един даден момент ние виждаме себе си, собствено състояние и сега ние сме отговорни, заставаме и казваме, добре, какво ще правя? Как ще продължа? Мога ли да продължа по този начин? Нещо трябва да направи. Всеки един от нас знае какво трябва да направи, какво не трябва да направи. И е нужна смелост да се изправиш пред реалността. Нужна е смелост да признаеш нуждата си от помощ. Смелост и смирение. Смирените хора затова са смели, защото са себе си, няма какво да крият. Но е нужна смелост, за да признаеш нуждата си от помощ, а всички ние имаме нужда от помощ. Нужна е смелост да признаеш проблемите си. Смелост. Нужна е смелост да се промениш. Нужна е смелост да можеш да вземеш решение. Нужна е смелост да устояваш убежденията си. Нужна е смелост. Нужна е смелост да говориш истината въпреки всичко. Смелостта е изключително качество. Може би скоро четох някъде, че буквално след любовта това, какво да кажа, най-великата сила на земята, любовта. След нея
е смелостта. Да бъдеш себе си, да можеш да живееш живота, който Бог ти е дал, живота, за който Бог ти е призвал. И това, което е важно, особено за младите хора, е, че смелостта и твърдостта трябва да бъдат направлявани с мъдрост. Ти трябва да знаеш кое е правилно и кое не. За да знаеш на какво се противопоставиш и на какво се подчиняваш. Понякога да кажеш не е нещо правилно израз на смелост, както беше при Йосиф. Понякога е смелост просто да избягаш, да се тръгнеш от определена компания, от определена група от хора, от определена среда, просто смелост да избягаш. Някой ще каже, бягството не е ли форма на страх? Не, в някой случай е форма на смелост, като Йосиф, който избяга, който остави, избяга от греха, избяга от тази ситуация. Необходима ти е смелост да устояваш позицията си. Но заедно с смелостта ти е нужна мъдрост, за да знаеш и кога да бягаш. Защото смелост без мъдрост също е толкова много проблеми ще навлече. Йосиф имаше страх от Бога и това освобождаваше смелост в неговия живот срещу хората и решенията му. Страха от Бога донася смелост в нашия живот. И много хора днес гледат на Библията само като на морална книга. И тя е такава, но също така тя е книга на смелостта. Библията е книга на смелостта. В нея има много разкази и много примери за мъже и жени, за герои на смелост. Йоан Кръстител притежаваше такава смелост, когато смъмри цар Ирод за греха му. Когато се стана пред Голиат, Давид трябваше да прибави към вярата си тази смелост. Данаил, Седрах, Мисах и Евдинаго се нуждаеха от смелост, за да не ядат от храната на царя, принасена на идоли. Апостол Павел притежаваше смелостта от палубата на един потъващ кораб да извика: дързайте, спокойно, всичко ще е наред, дързайте, бъдете смели. Бог изискаше такава смелост от Исус Навин, заповядвайки му: бъди силен и смел. Бъди силен и смел. Бъди силен и смел. Дякон Стефан имаше тази смелост, когато се конфронтираше с тогавашните религиозни лидери. Трябва ти смелост, за да бъдеш мъжа и жената, която Бог иска да бъдеш. Смелост, за да бъдеш различен, което означава да се изправиш срещу страха от хората. Може би страха от хората е един от най-големите страхове, пред който всеки един от нас се изправя. Какво ще помислят за мен? Ще бъда ли приет или ще бъда отхвърля? Защото нуждата от одобрение е голяма. И ако ние не живеем от одобрението на Отец, ако ние не знаем кои сме в Христос, тогава ние ще бъдем зависими, блъскани и лашкани от мнението на хората. А то е променливо. Той един ден е едно, на другия ден е друго. Исус изпита това на гърба си, тълпата от хора, които го следваха. На единия ден викаха Осанна, след 3 дена викаха разпни го. Това е. Затова Исус отиде в Гетсиманската градина и се свърза с Отец, свърза се с Неговия баща, който му каза: ти си моят възлюбен син, в тебе е моето благоволение. Да знаеш, че благоволението на Отец, на татко, на твоя баща е върху твоя живот. Амин. Всички успешни хора е трябвало в даден момент да преодолеят страха си от хората. Това е ключово. Да го преодолеят и в същото време да останат меки, да останат нежни. А не да преодолеят страха от хората и оттам да бъдат постоянно зависими, настроени, огорчени срещу другите хора, които са по един начин са постъпили към тебе или по друг. Не, да бъдеш свободен. Да бъдеш свободен, да знаеш, че хората имат право да мислят каквото си искат, да правят каквото си искат и да казват каквото си искат. И това е тяхно право. И ти не можеш просто да затвориш устата на всички, не можеш да тръгнеш с една табела: аз съм прав, моля ви се, не ме обвинявайте. Няма смисъл от това, не можеш. Това е пред Бог, стои пред семейството ти, пред едната шепа хора, които те познават и са близо до тебе. За останалите ти не можеш да направиш нищо. Не можеш да... Това е голяма клопка за това. Особено
хора в лидерска позиция. Това е клопка, да искаш да бъдеш харесван от всички, да бъдеш одобряван. Няма такъв. Това е химера, това е илюзия, това е заблуда. Не можеш да бъдеш. Ти просто не можеш да бъдеш харесван и обичан от всички. Не е нужно. Не може това да бъде твоя фокус, да бъде твоята сила, от която ти се храниш. Когато сме готови да преодолеем страха си от хората и открито да се идентифицираме с Исус и вярата, която изповядаме, ние ставаме победители. И победителите са хора, които просперират духовно. Те са хора, които просперират духовно. Те имат морал, те имат чест, те имат интегритет, те са почтенни. Смелостта да бъдеш различен или да живееш живота, който Бог има за теб, е твой избор. Славата е за Бога. Твой избор е да живееш живот различен, живот, който Бог има за тебе. Славата е за Бога. Не за теб, за Бога е славата. Животът ти се състои от нашите решения и се управлява от нашите думи. Затова бъди смел в думите и делата си. Бъди от хората, за които се казва, Бог не се срамуваше да се нарече техен Бог. Не се срамуваше. Той каза, Бог каза за Авраам, това е моят приятел. Каза за Моисей, това е най-смиреният човек на земята. За много други мъже и жени той не се срамува да се нарече техен Бог. Нужда ни е способност да различаваме правилното от грешното, истината от лъжата. Също така всеки един от нас има нужда от благочестиви хора с авторитет в нашия живот. Хора, които могат да ни помогнат в трудно време за нас. И тези хора трябва да бъдат пример за теб в думи, начин на живот, любов, вяра, в чистота. Техният живот да бъде изправен пред Бог и пред теб. И да бъдат откровени с нас. И завършвайки, аз искам да кажа, нека ни позволяваме на натиска на тълпата и масовката да управляват живота ни. Едно от нещата, говорили сме за това, но сега се сещам, едно от 5 неща, за които хората съжаляват в края на живота си. Едно от 5 неща. Те не са много, 5 неща. Е, че съжаляват, че не са живяли живота, който е трябвало да живеят свой собствен живот. Да бъдат себе си. Да винаги са били зависими от някой друг, искали се да бъдат като някой друг, да се харесат на някой друг. И това е вид робство, понеже ти не си свободен да бъдеш себе си. И това е едно от нещата, за които хората съжаляват в края на живота си. Че не са били достатъчно смели да бъдат себе си. Нека не позволяваме днес на лоши мисли и грешни навици да разрушат живота ни утре. Младите хора, не пропилявайте младостта си с компромиси и грешни решения, за които ще съжалявате цял живот. Има някои решения, които ако вземем в младостта си, ще съжаляваме за тях цял живот. Да, Бог ще ти прости, ако се покаеш. Бог ще ти покаже милост, но последствията ще тежат. Не позволявайте никога да презира вашата младост. Научете се да казвате не като Йосиф. Нека почитаме правилното, въпреки че то може да не е популярно и да отхвърлим грешното. Притчи 28 глава 1 стих, харесаме този стих. Там се казва така: нечестивите или неправедните, грешните, нечестивите бягат без да ги гони някой. А праведните се смели като млад лъв. Амин. Праведните са смели като... Ако аз бях писал тази част от Библията, щях да пиша са смели като млад тигър, понеже харесвам тигрите повече от лъвовите. Ма се от семейство котки се смели. Праведните са смели като млад лъв. Смелостта идва, чуйте, смелостта идва от праведен живот, който живеем с помощта на Христос. Нека ви кажа, не можеш да живееш праведен живот с помощта на човек, с помощта на религия. Ти живееш праведен живот с помощта на Христос. Това е истината. Когато имаш праведен живот, ти си смел. Няма нужда да се заключваш телефона, няма нужда да се страхуваш, ако някой ти отвори имейла.
Няма нужда да се страхуваш, понеже всичко е отворено. Ти си себе си, ти си окей, навсякъде. Ти си човек с интегритет. Аз много мисля за тези неща. И вярвам, че човек трябва да бъде човек с интегритет, човек на почтеност, човек, който да с характер, одобрен от Бог първо. И от близките хора, и от другите не ме интересува, често казвам. Не ме интересува. Смелостта идва от праведен живот, чието живот, който живот живеем с помощта на Христос. Понеже ти и аз сме създадени да бъдем Божия оригинал, а не някое човешко копие. И това става възможно, когато се идентифицираме с Христос. Когато живеем в одобрението на Отец, няма да имаме непременно нужда от оценка на хората. Ще знаем, че различен означава да бъдем себе си, според целта и намерението, за което Бог ни е създал. Амин? Амин. Добро е това слово. Слава на Бога. Добро е това слово. Смелостта да бъдеш различен. И аз се надявам този месец с тези послания да съм възбудил, да съм активирал смелостта вътре във вас, понеже тя е там. Ако носиш Божия дух, ти носиш духа на смелост, понеже Бог не е дал дух на страх, но на сила, любов и себевладение. Дух на смелост. Бог е смел Бог. Той каза, праведните са смели, като млад лъв. Амин. Амин, слава на Бога. Нека се изправим и нека се молим. Нека вземем време да се молим за младите хора в църква Кърмил, да се молим за младите хора, които ще чуят това послание, да се молим за нас по-възрастните, да бъдем правилния вид майки, бащи, правилния вид духовни авторитети, наставници, лидери, да бъдем правилната група от хора, която да насърчава амбициите на младите хора, която да насърчава младите хора по правилния начин и в правилния път, да видим много Йосифовци, които да се издигнат, много смели Давидовци, Данаиловци, много смели Седрак, Месах и Авдинаговци, много смели хора. Да видим хора, които са достатъчно смели, смелостта да бъдат различни, достатъчно смели за да бъдат различни. От нас, нашите деца, младите хора в църква Кърмил, младите хора в църквата днес, този град, тази нация, младите хора смели, които са готови да посветят живота си на Бог, които са готови да живеят живот си, който Бог има за тях, а не живот, който някой друг мисли и има за тях. Боже, ние ти благодарим днес за Твоето Слово. Ние ти благодарим за това, че ни говориш последните седмици за духа на смелост. Господи, ти ни призоваваш, ти ни заповядваш, Господи, че Святия си Дух, автора на писанията, ти ни заповядаш и казваш, Господи, ти заповяда на Исус на Виеви. Това е заповед за всеки един от нас. Заповядвам ви, бъдете силни и смели, да не се плашите, да не се страхувате, понеже аз съм с вас, където и да отидете. Господи, благодаря ти за това, че ти си с нас. Благодаря ти за това, че ти винаги си с нас. Въпросът е дали ние сме винаги с тебе. Господи, ние се молим да бъдем с тебе. Ние се молим, Господи, да бъдем от тези, които приемат, Господи, Твоето Слово на сериозно. Господи, приемат да отключат смелостта, да освободят смелостта, Господи, в живота си. Да потърсят Тебе за мъдрост и за мнение, Господи, за това какво Ти мислиш, какво Ти имаш. Господи, ако нашия живот на хора е свързан с църковни тарикати, улични, Господи, светски тарикати, помажи младите хора, Господи, не с свято от чисто сърце. Помажи хората, Господи, младите хора не с смелост, която да бъде за Тебе. Господи, постави ги на пистата и освободи в тях, Господи, рева на младия лъв, Господи, поради праведността, поради любовта си към Тебе, Господи, като Йосиф, който казва, не, аз не мога да се греша. Аз не мога да се греша. Господи, помажи църквата си, Господи, с свято, с чистота, Господи. Върни, Господи, светостта и чистотата, Господи, младите хора и не само. И разобличи лицемерие, разобличи религия, разобличи фалш, Господи. Разобличи, Господи, двойни игри, Господи. Разобличи, Господи, всяко нещо, което не идва от Тебе, което не е, Господи, измито в Твоята кръв, което не е очистено, Господи, чрез Твоя дух и чрез Твоето Слово. Аз благославям църква Кърмил, младите хора и не само всеки един. Да бъде църква пълна с смели хора. Смели да бъдем различни. Смели да бъдем това, за което Ти си ни създал, Господи. Благодаря Ти, молим се днес, ние по-възрастните, майки, бащи, баби, дядовци във възраст, духа, Господи, авторитети, ние се молим за младите хора. Църква, нека се молим за младите хора.
Понеже когато приготвим платформата, когато приготвим олтаря с молитва, с правилен дух, с правилно отношение на сърчение, когато го приготвим, Бог ще изпрати, Бог ще запали огъня в младите хора. Те ще потърсят време, място, църква, в която да могат да дойдат, в която да могат да видят, че църквата е платформа, за която отглежда, олтар, който отглежда бъдещи шампиони, олтар, който отглежда герои, олтар, който отглежда елгиборовци. Бъдещи смели мъже и жени на вяра, мъже и жени на респект, мъже и жени на честност, на интегритет, на чистота. Господи, ние се молим за младото поколение. Ние, Господи, не заставаме като всички други, които просто Господи, които не казват, нищо не става, просто младите хора, те не знаят, те не могат, нищо не става. Не, Господи, Ти приготвяш едно младо поколение, което има силата и способността, Господи, да извърши революция, да извърши, Господи, подвизи, Господи, да извърши подвизи. И ние се молим на църква Кермил, Господи, бащите и майките на това място. Ние се молим, Господи, помъжи младите хора, изпълни младите хора със смелост. Господи, ние изпращаме Твоя дух на смелост, на чистота, Господи, на святост към младите хора. Дори, Господи, днес да няма много от тях. Господи, ние се молим в духа, ние изискаме в духа. И ние отваряме олтар на това място, в което, Господи, младите хора да могат да дойдат да осветят амбициите си, Господи, да могат да дойдат и да намерят, Господи, трамплин, от който да могат да стартират техния живот с Бога, техния живот на земята, техния живот с техните връстници, техния живот, Господи, на всяко едно поле на реализация, на работа, бизнеси, Господи, семейства, взаимоотношения. Смелостта да бъдат различни. Смелостта да бъдат различни. Смелостта, Господи, да бъдат шампионите в Твоето царство. Да носят сърцето на шампион, Господи. В името на Исус Христос от Назарет. Ние ги издигаме, ние ги извикваме, ние ги раждаме в молитва в духа сега, Господи. В името на Исус, понеже това е честта на нас, Господи, възрастните. Господи, да разширим пътя, да направим път за младите, да направим път за следващото поколение. Като Давид, който направи път и който приготви всичко за Соломон, който влезе в славата и започна да гради. Господи, посвещавам това слово на младите хора в този дом и на всеки един млад човек, мъж, жена, който ще го чуе. Докосни, Господи, чрез Твоя дух, сърцата на всеки един. Не само на младите хора, на всеки един от нас, които сме тук на това място или които ще чуем това послание. В името на Исус Христос от Назарет. Покланяме Ти се, благодарим Ти, величаем Ти, Господи. Амин. Амин. Халелуя. Амин. Скъпа, я излезте хвалението. Искам да хвалим Бога.